В свят, в който науката и технологиите се развиват със светкавична скорост, една от най-вълнуващите области е синтетичната биология. Представяме ви проект, който съчетава модерни компютърни методи, лабораторни експерименти и креативна наука, за да разработи нов тип генетични ключове – малки молекули, наречени рибозими, които могат да управляват кои гени се активират и кога. Това е стъпка към бъдещето. По-прецизно управление на биологичните процеси, както при бактерии, така и при сложни организми като нас. Проектът «Дизайн на функционални нуклеинови киселини за синтетична регулация на генна експресия при про- и еукариоти» с научен ръководител професор д-р Роберт Пенчовски създаде ново поколение функционални нуклеинови киселини – молекули, които не просто носят генетична информация, а изпълняват активна регулаторна роля в клетката. Резултат от изследванията по проекта са 15 публикации с импакт фактор от 57 точки, като са направени 2 поканени презентации на Конгрес и на Софийския фестивал на науката и има създадени 12 биоинформатични софтуерни програми. Освен това, по проекта има 4 успешно защитили докторанти. Проектът получи най-високите оценки на фонд научни изследвания на Министерството на образованието и науката и бе избран за един от най-добре завършените от Софийския университет за 2024 година. Роберт Пенчовски е професор по молекулярна генетика, синтетична биология и биоинформатика и ръководител на лабораторията по синтетична биология и биоинформатика в Биологическия факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, откъдето има магистърска степен по биохимия и молекулярна генетика и доцентска степен по приложни компютърни науки. Той получава докторска степен по генетика от Кьолнския университет, Германия, докато изследва в областта на микрофлуидиката и ДНК изчисленията за Фраунхофер Гезелшафт в Шлос Бирлингховен в Санкт Августин, близо до Бон, Германия. Роберт е работил като постдокторант в областта на компютърната биология и РНК синтетичната биология в Йейлския университет, Ню Хейвън, Конектикът. Професор Пенчовски е носител на една национална и една международна научна награда. В този проект ние създадохме нови методи за създаване на антибактериални агенти, които инхибират растежа на патогени за човека бактерии, които имат развита резистентност към съществуващи антибиотици. Заедно с това, ние създадохме софтуер за компютърен дизайн на умни молекули, чрез които ние можем да репрограмираме клетката и да използваме тези подходи за генна терапия на различни форми на рак. В лабораторията по синтетична биология и биоинформатика създаваме умни молекули, които управляват поведението на клетките. С помощта на наш собствен софтуер за минути проектираме рибозими, молекули, които могат да усещат какво се случва в клетката и да включват или изключват определени гени. Така постигаме бърз и прецизен контрол върху генното изразяване с приложения в медицината, биотехнологията и още много други области. В нашата лаборатория изследваме как клетките решават кои гени да активират. Фокусираме се върху малки части от РНК, наречени аптамери и рибопревключватели, които контролират важни процеси в бактериите. Откриваме уязвими места в бактериалните клетки и създаваме молекули, които могат да ги блокират. Така поставяме основата за нов тип антибиотици, които действат точно и ефективно дори срещу устойчиви бактерии. The project combines computational experimental methods for the validation and the design of biosensors, which was used as antibacterial agents, and they can be used for the regulation of gene expression, and they have application both in biology and in pharmacy industry. Освен в научни постижения, проектът инвестира и в младите учени, изгражда капацитет, създава мрежи за сътрудничество и поставя България на картата на авангардните изследвания в синтетичната биология.
Дизайнът на функционални нуклеинови киселини не е просто научна цел. Това е визия за бъдещето на живота, програмиран с прецизност. Един проект с български корени и глобално значение.